А, на здраве! Жив съм, някак си съм жив, търся поправка. Колата ми беше крива и скочих и то се метна настрани. Не мога да те намеря. Къде си? Ти мъртъв ли си? Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в днешният епизод, където аз и монстъра ще играем трансформиращо сумо. Преди да започнем, ако искате още на тази поредица, щупете лайк бутона, като нека минем 5000 лайка и ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да месите всеки ден. А сега ви пожелавам приятно гледане. Ох, мале, с какво дърто нещо съм и е дай на сняг. Дай нагоре, Васко, ти зелен ли си? Да, зелен съм, аз долу ще си сме на... А, на здраве! А, мерси. Техникъл! Добре! Техникъла не е зле. Не е най-доброто със сигурност. Оп, един долу. Милиони шампиони, бам, бам, бам. Въй, минавам под този пич обаче. Ега ти сандвича получих за камион, бате, няма да стане. Чакам си смяната Африка. Той е пичан ли? Знае, че ако съм зад него е мъртъв. Долу съм, долу съм. Но ще се сменя. Нямаш място за смяна. Махни го тоя техникъл веднага. О, помощ. Чакай, чакай. Алеле, въй, добре, че... А, мотор. Какво направи? Как умря? О, босна ме тир. Оня мръсен, гаден тираджия. Бате, той получи един от най-бързите. Той падна сам почти. Е, не. Оставаше му... Жълтия ли? Топирач отзад. Синя. Оле, инсърджът има един от нашите. Браво, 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 браво. А, ти получи сафари моторетка. Чакай, чакай, сега ще се сменя. Не, о, добре, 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 добре. А, добре си, добре си. Бутни тира. Айде, махай се, бе! Бързо, къде бързо, е тира? Жълтите. За тебе, жълтите двамата. Вай. Те искат да се бият с теб. Предизвикаха те на битка и са умряха. Тъпо за тях. Бате, то колко му връзва. Нали? Масакрото е по-лесно, така че дай просто. Пича се самоуби. Дори не падна през дупката, която искаше да падне. Така. Отивай горе. Горе са опасните. Добре. То е нещо дебело. Получи миксер. Долу върни се, човек. Жълтите са долу. Ай, чемпион. Лесен е за бутане. Той е лесен, ама... Тия са много нагоре. А, твой уби миксера сам. Ма ние сме червени на... Зелени, да. Червени на зелени. Червените имат само супер коли. Знаеш какво, обаче то зоната е долу, така че по-добре да съм долу. Че мога да ме прецакат. Да, трябва да бутнеш това, дето е от другата страна веднага. Е, сега се опитам. Смени на нещо хубаво. Той това май ще... Той съм уби, видях го. И сега, козе? А, добре, бързо. Че има още една смяна. А, това ти беше грешка, приятел. Да, това Volvo няма как. Има Зенторно, а това получи камион. Да, меса. Виждам. Не меса, да. Брикейт. Или па и брикейт не беше, не помня. Чакай, идвам наш. Давай, чампиона е лесен. Ай, помогни ми! Е, твоя го тръгне си на сняке. Четири убийства. И последния къде? Горе. А той кемпи на смяната обаче. Да, с мотор е в момента и чака да му даде нещо по-добро. Не му го сменя обаче. Ако получи нещо... О, нашия са 100 кейт! Нашия са 100 кейт! Чакай, остриги на едно в едно 100 кейтите. Абе, ти си го пак! А, чакай, извиняй, не си. Давай! Помислих, че свърши времето. Неговия 100 кейт има повече засилка от твоя. Ма типа си нагъл. Чакай. Почти обрече твоя на смърт. Не. Отстрани бе, Васи, отстрани. Отстрани, ама не мога, а то няма време. Имаш време, как ще нямаш време? Сега твоите ще се засилят. Аз ще го махна. Давай, сай тира ще засили. Не бе, тира! Добре, джиджи. Не се жертва за него. Готово, убихме го. Айде! Почваме. Айде.
Давай дай му газ. Да получим добра. Защо този си използва буста в началото, ако не е тайна? Много странно. Ти мисля, че ако го пестиш и се зарежда, докато не го изхъбиш. Круизър! Брат, извинявай, виж какво получих. Аз виждам едно АФК, който е с... аз не знам какво... Тръгна! Стриколка е! Полицейската. Да, чакай, че тук има много хора. Не мога да правя нищо. Умря ли бе? Получи Вигеро. Ау... Добре, аз съм с нещо спортно. Боб с наденица, сега ще яде... мотор получи. Червен зад мен. Да. Той не може... А, не, ти си много хъзгава кламърто си. Чакай! Стига си ме кълни... Да. Не знам как не те убива. Не ме кълни. Пак те гони, пак те гони. Знам, че ме гони, да. Виждам го на картата, отказа се. Харесал си те, отказа се най-накрая. Гей, сега какво става тука. Е, тя залините, бе! Лека! Айде! Тука ги наказах. Ще смени го това, моля те. Да, да, ще го сменя, чакай малко. Я да видим. Хубаво го смених, монстъра. Еми аз бях с още по-лошо нещо и очина. Тупа, чакай. Съм умрял. Аз сега ще се засиля. Ако изтрескаш Омниса с чино, ще го убие. Да, знам. Омниса е много лек. Избяга! Червения ме гони обаче. Да, идва за теб вече червения, да. Този път няма да те остави. Той е с драг кола, така че ще те хване на пара. Няма да ме хване! Дали, казвам ли към ти... Аре бе, трансформ! Ух! Леле! Това беше на косъм! А, още по-зле. Еми, само лоши неща получавам. Аз съм единствени... Не, още един жълт има, не знам къде е. Семейен автомобил 90-те получаваш буквално. Бързо, смяна! Дай ми 100 кейт! Тим да си светна лампата. Светни си я, вампир. Той какво направи? Спрънг бъфало. Ми, по-добре е. Почино със сигурно. Охо! Той е синя, сега ще умре. Леброн? А, учил си нещо по-добро, най-накрая. Да. Умря! Умря. Трябва да фокусираш зеления да го убиеш. Чакай, ще сменя. По-добре е, но не знам дали е достатъчно. Да, ако се засилиш, ще го дадеш. Чакай! Оп, мъртъв! Както пита да си вземеш кила. Е много ясно. О! Агери се отързелят! Добре. Трябва да го хванете преди да... Това се са... What? Ти уби Омниса, папантото го зарежи. На моя екран кара! На моя екран кара! На моя екран кара във въздуха, пича! Да, лагва. Добре, по-лесна кола. Давай, убивай ги. Чакай. Ама на има трансфор... Абе, пич, убий го! Той те сега ще си избият, чакай. Не, Оракла, Джакъл. Те сега ще си избият един друг. Не, за битката, те са с мекуци. Чафтъра. Оп, долу! Трябва да дебна. Той сега ще смени, нали? Да. А ти не смени. Позе. Да, биеш. Няма 13 секунди. Това нещо не мога да мръдне. 13 секунди, Сладур. Добре, безплатна фармачка си имаш. 3, 2, 1, няма да я смениш. Няма да има време, да. И сега! Идвам за теб! Васе, ако паднеш сам някак си наистина ще репорти. Няма бе! Айде! Мачкай! Браво. 4 кила! Айде! Задай му! Къде да му задам бе, ще ни пречукат отново. Няма бе, не се притеснявай. Да бе, да не се притеснявай. Сменям, взимам тайфун. Звъни ми Киро по... Това? Умрях отново, защото моите са по-прости от булдозер бе! Да, знам. Тръни гадни! Тръни! Аз това нещо не искам да го сменям. Никой не те е пипа. Давай, падни! Тебе кога ще изнесе нашия отбор? Не знам, надявам се не. Днес. Мен ми писна само да ме шиба някой от моите отзад и затова да умирам. Гледай са, ще издебнем зелените. Айде, бягайте насам. Пич, то тайфун. Те са двама. Знаеш, че не струва. Мах, смени го, сериозен съм. Давай, бъде го поне. Сега ще видиш, като се сбиеш с Дюмбъгито. Аха. А не, той верно не струва. Ма, аз ти казвам, човек. Не вераш, бе! Жив си. Ей! Ти ме прокля! Това, защото само на скорост е супер кола.
Тък му ми викаш кога ще убие наши за малко. Да, ма не те уби. О, барака! Барикс. Чакай да катеря нагоре, че до утре ще пътувам. Барикс е много бърз направо. Да бе, виждам направо, едва ме движи. Нашия, какво се е кемпирал долу? Ми, средна скорост. Не, мега, не, просто е немощен. Сега като си направя и ще можеш. Гледай сега как ще ме изкемпи! Да, разбира се, без наклон. А, той се отказа. Не, ще те удари отстрани. А, what the fuck? Не, стига, бе! О, не. Ела, приятел. Саше е флексен, че е било изчислено. Ама това си лечеше, че не е изчислено. Да. Той чак се притесни. Абе, засилвай се към този червения. Ей, как да се засиля, брат? Тук газя кашоните от Еконт. Ако спреш да натискаш тия спирачки толкова усърдно, може и да се засилиш се някой ден. Спирачката са най-добрия приятел на човека. Да. Натисни спирачка. А така, един червен срещу... Един червен и един сини, двамата са тук. Е, това беше глупо, защо спрях? Не, защото му спрях засилката. Знам, че му спря засилката, но той не мога да убие с засилката, която са просто ще влезе отстрани, както аз влизах на онзи. Сега ще му влезе да не казвам къде. О, туризмо! Е, това е едно от най-добрите неща, които бих искал. И приключи! Мъртво! Оп! Оп, айде! Браво. Долу! И кой остана? Синя? Синя, който е... Долу. Давай, скачи направо. Не, ще го изчакам да дойде. Скачи, скачи, ще топки, го... топки! Нямам топки! Той е по-бърз. Призна си го. Не, аз просто няма да му позволя да влезе и ще се самоубия за него. Той няма и да дойде. Кво правиш, бе, мишка? Боб с наденица. Ще му направите... засада на човека. Ела. Ще направите триъгълника на смъртта. Мечо! Той е стиклон ли, кво? Не. Джестер или нещо такова, не мога го видя. Ела! Това е траш. Етерът, никакъв шанс. О, сплескай го, сплескай! Айде, лети, лети! Ще оцелее между другото отново, са пак. Е, няма. Няма шанс да стигне догоре. Добре, направо се мятай за здраве. Метни се при него за здраве. Айде, давай, няма идваш, за здраве. Давай. Скачай! Няма! Върху него, бе. Искам да оцелея. Скачи върху него, ти няма. Той умря. Просто ще го притиснеш. Мъчкой! Аз започвам с някакво BMW Cypher. Аз съм с супричка. Защо свирят? Знаеш ли какво ще направя от червените? Аз съм зелен. Оу. Какво ще направиш? Няма да трансформирам в началото. Това е много мъдро решение, защото аз получих по-лоша кола от тази, с която започнах. Да, само че тук има един пич, който ме тормози, разкара се. Cypher е добър като за начало. Моля ти се, не дей. Добре. Помощ. Ох, на един му направихме сандвич. Уби ме. Ще сейвна. Вой, тебе ли убих? Блъснаха ме. Да, аз бях с мотор, минавах позад тебе. Те плъснаха в мен и ти ме изстреля. Опа. Рип. Така. Когато спроси минавах. Еми, лош късмет бих казал. Леле. Нищо, поне ще мога да хапя. През почивката. Той какво направи? Оу, наша как го цъпан дурна. Само че тук платформата е голяма. Падай. Ай, ще му открадна време кила. Време ти е да смениш тази кола. Не. Гледам ги, има много по-добри. Буквално сменя. Търси нещо по-добро. Тъпста. Лоша работа. Оп. Блок, поправи, бе, от. Не знам. Чакай, то трябва да убием. Ще ти да убиеш съотборника си. А, what? Това беше най-глупото нещо, ще оцелеш поне. Оцеляха, убих ли го? Не. Връщам се. Събори. Той се смени на картинг. Браво. Играта свърши. GG. Там гледай да не паднеш сам. Да. Ей, сега играта свърши, това беше. Ако не ме изтрабушат някого човека... Буквално това мога го победи само самосвала. Да. Така. Чим да помагам на нашия. Ето Тайфуна и Неона. Мале. Хоп, това бъдяса на куче. Чай, че той я... Да. Трябва да го прецакаш. Докато съм отзад. Ела, Blue Daddy. Пича с джугуара си, мисли, че има шанс ли? Явно.
Тайм атака, оле-ле. Въй, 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 пичове, тая кола няма кой да я бие, нали знаете? Така. Малек гурпичка. Айде, лягай, бе! Лягай! Няма да пипаш! Мое! Лад, ама тоя пич май лагва. Да, лагва. What? Лагва! Лагва на куча. Аз се махам от тоя. То лагва на помия, лад. Бате, циклона не е толкова тежък! Не, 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 той лагва просто тежко. Това не е циклон, бе, това е... Не он. Мале, как се телепортира? Как се телепортира? Да, не, да, не, да, не, да, страх да, да се бия няма, да, няма как да го бие. Сега ще ме убият! Аз се махам, аз се махам. Яс. То 55 като всеки път е в сервера. Между другото. Един път не съм играл без него. Боц! Идва този, внимай! Човека, ама той се телепортира! Знам, и на мен се телепортира. Много тежки има обаче, много тежки. Репер, репер, репер. Да. Мале. Трай, умрях. Добре. Жив си, жив си. Много, много си тежък, за да те убие някаква рандом комета. Ама са много хората. Мале. Има такова ли? Пак си по-тежък, но те са опасни. Нека да не могат да ти направят нищо. Да, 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 опасни са, опасни са. Леле, за малко да смениш. Не, то няма смяна. Нали знаеш? А, така ли вече, да, да, да. Аз не видях, че сте въобще вече на времето за завършване. Мале, тоя! Лагва! Не, пича, лагва на гъс! Как да го убия? Няма как, трябва неговите да го убият. Запази синя, не убивай синя. Да, знам, това искам да направя. Проблема е, че той ми се прави неинтересен. Не, пича се бори за живота си, той не знае, че нямаш нищо лошо против него. Гледай го! Лай! Как му върза, че ми направи рампа! Ма брат, то бъгва и лагва всичко. Не, той... Пича, не мърда като го удари някой. Да, той се самоуби. Ти с рокерски, аз съм с рокерски. Виждам, че съм с рокерски. Ох, най-гадният от всичките, бе, от... То не може да се движи. Така, айде да сменяме, че... Леле, аз съм някаква флегма с това. Бързо към среда, да. Флегматично моторо. И сега ми дава... И аз получих простолюдчето. Проститутка. Да, голяма. Оба. Ох, давай. Мерси. Бях се засилил за този, който беше. Трябва ми смяна. А! Бате, фантом! Разкарайте се, разкарайте се всички, че това ще заболи. Какво ми даде? Не, пак добре, аз се махам, аз се махам. Джестър, знаеш, не, не, това ме пипа, ще ме убие. Помагам. Айде, аз май... А, това си ти. Помагам, държа, държа. Чакам смяната. Оп! Леле, Василия, не ще те убият, като гледам какво се случва. Смени джестър, добре това за бутане. Знам, че не става. Застой ме само смяна по средата на мапа. Окей, окей, оставам с това за сега. Аз си защото тази карта винаги е била така. Сентинел. Сентинела е птем не става за бутане. Трябва да хванеме тоя. Чакай, че ме нападат. Да, добра, таре лапни, т***е ми, двата бе, Не! Не! I need some help! Няма помощ, някакви не спират да ме подкусяват, брат. Той всеки е път, нашия, който защо? Вижди, трябва да отиде да ме убие, бе. Седно снимам, нямаме да се видиш клип, бе, пич. Ох, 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 ама нашите отрепа. Е, така ми направиха и на мене, е така, също. Да, само, само не, че... Брях, защото беше много по-бърза, аз го убих. Добре. Върза ми тука, мале. Истината за тази карта е, че трябва да спиш просто по средата, докато не получиш най-доброто нещо от всичко. Убих ли го? Уби го. Не, шо, защо не остана? Защото съм със Сентинел, отивам да го махна. А, фантома, знаеш иска какво е? Да. Няма си бърса както сега тук, що? Ти ще умреш, гай, бърз, поправка, поправка, бързо, бързо, бързо. Може да те попитам както целя? Не знам, ох. А, мъртъв си. Няма, той пич се отказа. А, трябва да сменя... А, този обаче не се е отказал. Да, знам. О, да, преследвате. Моите къде са? Те са 7 жълти! Ние нямаме шанс. Фантом, фантом, фантом. Какъв фантом? Пак е по-добре. Тео, здравей, Тео. Чао, Тео. Лоша. Оп. Мале, то как не те убива никой? Тос, какво е там? Сладоледа джиина. Сладоледа джия е. Този защо не те нападат? Този те щади, не ми харесва така. Чакай, пича, чакай, не чакай. Играе както се играе игра. О, тия се самоубиха, ама не от това. Мене е флорето. Махам го.
О, Flatbed, добре. Мале, ти си мислиш, че е добре. Не, не е добре. Ти си мислиш, че е добре. Аз знам, че не е добре. Виждаш ли този, който ще засили сега? Виждаш големия ти брат. Здравей, брат. Ти си на смяната и затова не смее да дойде. Елате, сменете се. Омага, умря Фантом. О, добре, Фантом умря. Аз се смених на Итали. Бърсам. Но само това. Мога бие шадър с Итали по принцип, ако си адекватен. Мъртъв си. Е, не, брат. Ти физика имаш ли? Да. Не, нямаш. Идва някакъв отстрани обаче. Еми с Итали май ще се бия, да. Чакай. Смени го бързо, имаш 5 секунди. Не, ще ми даде по-голям буклук, по-добре. Смени го, говори си. Не. Мале, че си прост. Не. А контендъра, какво ще го правиш? Ще го кача на конче. Това не работи по този начин. Работи. Добре, че Адъра наистина си го е таргетнал и няма да спре да пуши. А, уби го! Добре! Само... Не го уби, умря друг жълт пред теб. Аз? Срещу двама жълти? Адъра умря. 5-4. Другия е безполезен, така че... Оп! Да. Оп! Ха-ха-ха-ха! Айде! Знаеш ли колко голям късмет имаш, че беше в дупчица? За да му направиш тази рампа. Аре бе! Не, той трябва да те бие. Тракс е много добър. Тракс е по... Той няма буст. Той няма буст. А? Няма, умрях май. Си... Не, жив си. Проблем, че аз съм от външната страна. Да, май как те метна. Драгна ме. И така, мисля, че станаха изключително добри игри, направихме няколко победи и се забавлявах адски много. Надявам се и вие заедно с нас. Ако е така, щупете лайк бутона, оставете по един коментар и се абонирайте за канала ми, ако сте нови. Благодаря ви, че гледахте. Чао, чао и до утре.